Здравейте, аз съм Цвети и съм добряк. Намираме се в сърцето на Пловдив, на върха на Данов хълм, Сахат тепе. Данов хълм е едно от любимите ми места за разходка, както с приятели, така и с моя домашен любимец. И въпреки, че се намира буквално в центъра на Пловдив, това прекрасно място, със съжаление, не е подминато от вандалски прояви и замърсяване. При една такава разходка си казахме и ни дойде идеята, добре, защо не направим нещо по въпроса. EVN за България е програмата, която подкрепя точно тези идеи на своите сътрудници. И така, близо 50 колеги се включиха, район Централен на община Пловдив ни подкрепиха, заедно с паркове и градини, БГ Бъди активен, които привлякаха още доброволци. И така, тази огромна група от хора днес сме тук, за да почистим и облагородим хълма. Дановия хълм, така наречен още и Сахат тепе, е обявен за защитена територия още през 1995 година, поради факта, че е богат на различни видове растителност и заради структурата си от сиенитни скали. Предполага се, че през римско време, 16 век, е изградена и кулата, която по-късно е наречена и хълма на нея Сахат тепе. Във времето, след това са изградени, още в миналия век, са изградени и така наречените водоскоци, които се спускали по целия хълм надолу. Преди години също така е имало и воден часовник, който е измерил и времето на числото време. Може би преди повече от 50-60 години тези водоскоци не са работили и в момента идеята на кампанията е да ги открием водоскоците, за да можем да ги пуснем и да бъдат атракция както за гражданите на Пловдив, така и за нашите туристи, които ни посещават. Не само традиция. Тук говорим за 30-те години на миналия век, когато хълмовете наистина започват да се облагородяват. При кмет Божидар Здравков спира всички концесионни договори на хълмовете на тогавашните фирми, които са добивали инертни материали от тях и започва тяхното съживяване. С така наречената трудова повинност, която се приема от местната управа, всеки един пловдивчанин е бил задължен да положи труд в полза на общината или да заплати неговата стойност. По този начин са се реализирали тези прекрасни паркови зони на нашите хълмови, изключая Трихълмието, където живота е зароден и се развива много в вековете назад. Но всичко съградено, което виждаме тук, като алейна мрежа, като други водни атракциони. Всичко това е направено от пловдивчани с техния личен труд в тези години. И смятам, че е дълг на всеки един от нас да го опази и да направим всичко възможно, ние да го съхраним, съответно там, където е забравено, скрито, да положим усилия да бъде експонирано, защото това са едни прекрасни кътчета зеленина, кътчета отдих, кътчета спокойствие в забързаното ни ежедневие. Ние от Градини и паркове полагаме всекидневен труд за поддържането на хълма и околността около него, но такива акции на нас ни помагат много и когато сме заедно с фирмите и с EVN и с БГ Бъди активен, с още други колеги, организации, успяваме да постигнем много по-добри резултати в много по-кратко време. И когато сме заедно, успяваме да допринасяме нещо за тепето, за което после след време ще се гордеем. Още от 2017 година БГ Бъди активен работи за облагородяване на градски пространства. В нашите инициативи се включват множество доброволци, изключително много млади активни хора и това, което правим днес е примера за това как с общи сили и партньорство можем да постигнем много. Това място е изключително важно, както за пловдивчани, така и за развитието на целия туристически сектор в нашия град, защото той е в самото сърце на Пловдив. И поради тази причина
даваме фокус и благодарим на всеки един, който дойде да се включи, защото оставяйки мъничко от себе си, малко труд, малко желание, това място става все по-любимо за всички ни. Повече хора трябва да се включват в подобни акции, защото това е начина да бъдеш промяната, която искаш да видиш в света и в края на деня удовлетворяващо. Искам да призова всички пловдивчани, гости на град Пловдив и туристи, които идват постоянно. Моля ви, пазете тепето. Това ни е оставена ценност от толкова много години назад. Бъдете съпричастни с труда на хората, които всеки ден полагат, за да почистват тепето. И моля, не чупете и не хвърляйте боклуци, за да можем да запазим тази ценност цяла.